Първо искам да поздравя футболистите и публиката, футболистите за себераздаването, публиката за подкрепата, която имахме през всичките 90 минути. Определено днешния матч беше по-добър за нас от предния с Локомотив София, което е важно за мен, въпреки че тогава вкарахме 6 гола, днес чисто игрово стояхме доста по-добре. 10 гола от 2 мача, всеки треньор и футболист би се радвал да започне по този начин, но от тук нататък ни предстои още доста работа, защото Левски винаги се цели високо. Дарик Радин. Господин Генчев, казахте, че сте по-доволен от този мач в сравнение с първия. От кое по-точно, по-стабилната игра, защита или какво? Цялостният контрол на матч. Първо, аз не деля играта на защита, на нападение. Цялостният контрол на матч. Не допуснахме голова ситуация пред нашите врата. Контролирахме топката през цялото време, което също е важно за нас. Създадохме много голови положения, отбелязахме 4 гола. Всички тези неща са доста по-добре от предния. Единствено, миналия матч вкарахме 6 гола, сега само 4. Други въпроси, колеги? Мари такива. Дарик Радев отново. Пак аз да попитам тогава. Ясно е, че резервите имат своята роля в този матч. Единия даже вкара 2 пъти, но говори това, че имате по-дълга скамейка, сравнено с миналия сезон, когато не бяхте къде от тук, но сте неясно какво е било. И конкуренцията строи ли се по-голяма в футбола от тази гледна точка и вече имате ли въпросителни около състава? За мен беше изключително важно да имаме по двама футболисти на всеки пост, да имаме конкуренция, защото конкуренцията ражда качество. Това мое желание беше изпълнено, привлякохме нужните футболисти, остава само още един централен защитник, най-вероятно ще привлечем и селекцията ще приключи. Имаме изключително сериозна конкуренция, качествени футболисти, от тук нататък от нас треньорите си иска повече работа, за да усъвършенстваме стила ни на игра. Донбаге. Не се спомням дали беше титуляр, какво е състоянието на Матей Маркович и как здравословна ли е конкуренцията, която Маркович ще дава на Пламен Андреев? Не само Маркович, на Пламен Андреев, всяка една конкуренция е здравословна. Матей имаше схващане на врата, вчера напусна тренировката, днес беше още по-зле и затова остана извън групата. Други въпроси, колеги? Трибуна София. Каква е ситуацията с Асен Митков? Асен Митков, аз вчера казах, той получи контузия през седмицата. Най-вероятно в края на следващата седмица ще се присъедини към отбора. Фабио Лима ще отсъства поне 2 седмици.